Имам един въпрос към теб, който досега никой не ти е задал. Ако имаш достатъчно пари, колкото някога си искал, е толкова много свободно време, така че да се наслаждаваш на тях. Колко по-друг може да бъде живота ти? Ще продължиш да живееш в същата си къща? Същият автомобил ще караш? Толкова ще почиваш както досега? Същите кредити ще плащаш? И така нататък, и така нататък. Това са твоите мечти или твоите кошмари. На повечето хора наистина са техните кошмари. Погледни какво правят повечето хора. В такъв лабиринт се намират и никога няма да излезнат оттам. За Talk Fusion бизнеса ще говоря. Talk Fusion е бизнес, който ще ти помогне да излезеш от този лабиринт. Почти една година познавам този бизнес и толкова неща преживях, че досега през целият ми нетворк маркетинг не съм преживял. Ето защо ние така решихме, че и с теб ще споделим тази чудесна възможност, която идва само веднъж в живота. Така че да започнем. Talk Fusion е признат за най-бързо развиваща компания за нетворк маркетинг в света. Измерването на сайта businessformhome.org публикува тази статия. Сайтът Alexa измерва посетителите на сайтовете и на тази основа показва, че растежа на Talk Fusion е редовно сред световните лидери. Нашата компания е само на 4 години и само една година е отворена глобална. Така че има една огромна възможност пред теб. Ние ще променим начина за комуникация в света. Ако се присъединиш към нас, ти ще получиш много средства в ръцете си, примерно като тази аудиокнига. Така можеш да покажеш твоя бизнес, че не е нужно да се говори, ако не искаш. Тази аудиокнига можеш да покажеш на всеки, за да се запознае с възможността за бизнеса. Помисли, че това е голяма работа, защото много хора има, които не могат да говорят, не искат да говорят и все още са в състояние да предадат информацията. Можете да имате такава аудиокнига безплатно, ако се свържете с този колега, който ви изпрати тази книга. Ти си позициониран перфектно, така че ако ти реагираш на тази презентация и започнеш да се занимаваш с бизнеса, твоя живот ще тръгне в положителна посока. Смятам, че имаш нужда от това. Голяма част от света точно от това има нужда. Тази технология и този бизнес сега започна да експлодира по целия свят. Моля те, обърни внимание на това, че вече се вижда каква е огромна разликата между Talk Fusion и другите мрежови маркетинги, които досега съм виждал. Така че най-голямата разлика между тях са парите и бизнеса, които още не си ги видял. Мерцедес лудост. Ами така, тази компания те подкрепя така, че една част ще ти даде от оборота. Започна една голяма автомобилна система за изплащане на кола, така че ако постигнеш в предприятието на Talk Fusion нивото на 3 звезди и ако искаш един сребърен Мерцедес, Talk Fusion месечно ще ти плаща $600 и същевременно си получаваш всички бонуси толкова дълго време, докато ти е трафика. Присъедини се към нас и дори няколко месеца по-късно може да бъдеш собственик на такъв автомобил. И как ти се вижда тази оферта? Осигури си бъдещето. Ключа към всяка възможност е винаги в хубаво време и на хубаво място.
Аз мисля, че сега ти си в хубаво време и на най-хубаво място. Ако започнеш сега този бизнес, това значи, че можеш в 110 страни да си правиш своя бизнес. И на края на годината ще бъдат повече от 200. И тези присъединяващи страни може да бъдат под теб. Така че присъедини се към нас. Ако се присъединиш към нас, много важни неща можем да ти предложим. Ще получиш средства в ръцете си, например като тази аудиокнига. 6 пъти на ден имаме презентации. Така че на всяка презентация можеш да поканиш твоите си приятели. Имаме една международна глобална система за образование. И същността е, че даже и на американската конференция можем да ги изпратим. И материали за обучение имаме по унгарски, румънски, български, руски, словенски и разбира се на английски язик. Имаме уебен сайт, където на сините диаманти, тройните диаманти и диамантите можеш да слушаш техните аудиоматериали и можеш да ги свалиш безплатно. Така че с помощта на тази система имаме непрекъснат глобален растеж, който можем да постигнем заедно в твоят бизнес. Разбира се, че трябва да се работи, но тази система работи перфектно. Потърси този човек, който ти изпрати тази аудиокнига и веднага се свържи с него, така че дори и днес може да се регистрираш. Разбира се, ако искаш да караш един Мерцедес, ако искаш пасивни доходи и искаш бързо да си промениш живота. Благодаря, че ме изслуша и пожелавам ти приятно решение.